Добро утро! За последното денонощие 31 са новозаразените, от тях 20 са приети в болница. Направените изследвания са 1611, активните области са 9. Общо заразените в България са 2100 души. Увеличението е с 1,5% в сравнение с предишния ден. Активните случаи са 1481. 12 са в София, Александровска болница 4, амбулаторни са 8, Ямбол са 6, Плевен 4, Сливен 3, Пловдив 2, Габрово, Кюстендил, Монтана и Пазарджик по 1. За децата до 18 години има един нов случай на 10 години в Сливен. Медицинският персонал, заразените до сега са 228 случаи, запазват 11% от общия брой. В 3 нови случая, един лекар, една медицинска сестра и един санитар. В Пазарджик е лекаря. В многопрофилната болница Плевен на ВМА има 2 случая. Излекувани са 521 човека, 25% от общо заразените. Новите са 22 случая. В ВМА 1, Трези и София, това са болни, които са били в домашно лечение, 12, Сливен 6, Кюстендил 2, Бургас 1. Починали още 3 за деня, стават 99 случая, 4,7%. От общо заразените, един мъж на 79 години от дома за стари хора в Кула, който е починал в Монтана. Една жена на 75 години в Света Ана с COVID-пневмония. Един мъж на 87 години с множество придружаващи заболявания сърдечни и с карцином на ректум в Пирогов. Общо са 99 случаите. В болнично лечение се намират 365 пациента, от които 51 са в интензивни клиники. Във връзка с края на извънредното положение, трябва да ви уведомим, че щаба продължава своята работа. На сутрешното си заседание с премиера уточнихме по-нататъчните приоритети. Бяха дадени конкретни задачи от страна на премиера за изясняване на по-нататъчните мерки и правила за живот в условията на COVID-епидемия, както и такива важни въпроси от страна на детски градини, детски ясли, по-нататъчно разхлабване на мерки. По отношение на правилата за туризъм, ние сме пряко натоварени от премиера да мониторираме цялата информация, която идва от всички страни в Европейския съюз, както и в световен мащаб, да предлагаме кои са според щаба най-удачните варианти. Разбира се, той има и редица други механизми за осведомяване и за взимане на най-правилно решение от страна на правителството. Знаете, че и с промяна в закона за здравето са отбелязани самите механизми, по които става въвеждането или отпускането на мерките. Така че щаба продължава да работи. Във връзка с това, че имаме лимитирано време, ще помоля за толерантност един към друг. Заповядайте за въпроси. 24 часа, Виктор Иванов. Господин генерал, изминаха вече десетина дена от отварянето на детските градини в Германия. Вие наблюдавахте там процеса. Дават ли анализите от там основания да се отворят българските детски градини? И също така, на какво отдавате тези резки колебания в броя нови случаи, които откривате денонощие спрямо денонощие? До сега не е имало такъв процес. 20, 70, 30. Благодаря ви. Първо за детските градини. Ще помоля по един въпрос наистина, за да могат всеки да зададе своите приоритетни въпроси, които е подготвил.
Първо за детските градини. Да, мониторираме в момента какво става. В Дания минаха повече от 10 дни. За сега заболеваемостта не се забелязва някакви колебания в заболеваемостта. В същото време в Германия се отчита, че рисковете в отваряне на детските градини и училища все пак остават. И на този етап и на сутрешното заседание с премиера изказахме и нашето становище, че поне още една седмица не бива да се отварят и да се коментира отварянето на детските градини. По отношение на втория ви въпрос е защо има такова колебание. Все още в страната, за наше щастие и за всички, разбира се, щастие, е, че продължава клъстърното разпространяване и установяване на болестта, така че ние изследваме контактните лица към дадени установени клъстъри и колкото повече се отдалечаваме от ядрото на клъстъра, толкова по-малко болни засичаме. Тези, които са от контактни лица от първи ред, имат доста висок процент на заразени, докато колкото се отдалечаваме контактни лица по втори ред, толкова по-малко са заболелите. Също така имаме доста голям процент, например само за миналото денонощие, около 200 души има от една болница, която са изследвани медицински персонал, в която няма нито един заразен. Това е добра като констатация, но това до известна степен обяснява и колебанията. Всъщност всичките тези, които се изказват, че зависимост от броя на пробите са и броя на заболелите, днешния ден показва, че не е точно така. Че българската популация не е като една, как да кажа, хомогенна, да не използвам никакви сравнения, разбира се, и че колкото по-голям лъжица ползваш, толкова повече ще извадиш. Не, потвърждава се, че има клъстърно разпространение на болестта, което е много добре. Ние го отчитаме като добре, защото там могат да се съсредоточат всички противоепидемични мерки за ограничаване, сигурно ограничаване. Ако продължим в този етап, ако продължим в този дух и продължи по този начин да могат хората на доцент Кунчев да маркират, да ограничават, да се взимат конкретни мерки за клъстери, това дава по-големи шансове и за по-нормален начин на живот и в бъдеще. Следващия. Димитър Балендари. Телеграф Медиа Монитор. Моя въпрос е към доцент Кунчев. Прави впечатление, че в анкетите, които се поднасят на пристигащите от чужбина на летището, не съществува графа, оказваща знание за заболяване. Тоест, че пристигащия знае, че е заболял. Вече имаме случаи на заболели, които, както каза и доктор Пенчев, правиха циркове на летището. Липсата на една такава графа обаче връзва ръцете на прокуратурата. На практика няма ли декларираност за знаене за заболеваемост, по никакъв начин не могат да бъдат санкционирани. Смятате ли промяна да направите в анкетните листа за пристигащите? И другия ми въпрос, породен от читателски обаждания, вече има петиции, искат хората да се отварят фитнесите, спортните зали, там как стои въпроса. Благодаря. Не съм сигурен, че съвсем точно разбрах първия въпрос. Няма такова изискване в законодателството да си на някакво ниво запознат или обучен, за да носиш отговорност. Напротив, това, което ние правим, е връчване на предписание, в което ясно са разписани и човек се подписва задълженията му, какво трябва да спазва, да бъде 14 дена, да посочи личния си лекар, да посочи адрес, за да може да се осъществи реалната карантина. И това е напълно достатъчно основание и практиката показва, че досега това работи. Извинете ме, че ви репликирам, доктор Кунчев. Имахме вече случаи, два случая, в които хора идват, избягали от властите, мисля, че беше в Англия, отказали лечение там и тук знаете какво стана на летището и какво стана след това в Хасково. Нашето законодателство не се изисква някой, който е болен от някаква болест, да го съобщава на когото и да било.
включително и с болните с ХИВ. Те не са длъжни да заявяват, че са болни от ХИВ. И това ние в нашата практика като лекари се сблъскваме много често. Болни, които се водят на отчет от повече от 10 години, не са длъжни и не ни уведомяват. А ако имаме ние някакви основания, ги изследваме и така разбираме, че всъщност този болен има много голяма история, много дълга история като болен. Обаче има страни в света, каквито са Съединените щати, където това нещо, да не обявиш, че си болен от такава болест, която би застрашила здравето на твоя лекар, се е инкриминирано. В България все още не е. Професор Мутафчийски, аз позволявам да продължа въпроса. По член 5, ако не се лъжа, от Закона за здравето, може и да греша члена, там той регламентира умишленото разпространяване на заразявания с инфекциозни болести, което подлежи на много строги санкции. В случая обаче стигаме до казуса хора влезли, които не оказват своето заболяване. Някаква промяна няма ли да инициирате? Тук трябва юридическо тълкуване на това и плюс това живеем в времето, в което се много чувствително обществото към ограничаване на права и съобщаване на лични данни, а здравните данни са особено чувствителни лични данни. Те са друга категория, дори от извадени от контекста на личните данни. Затова ние много внимателно подхождаме, както виждате, бяхме приканвани много пъти за обявяване на болни, къде живеят, как живеят, какво живеят. Ние категорично отказваме това нещо и то е нормално. Също така и публични личности, които също са те ни задавали такива въпроси, отказа ни не е бил съвсем неоснователен. Това не може да се разпространява такива данни. Професор Мутафчийски. Не е правилно, независимо каква е ситуацията. Фитниците и залите все още не са в съображение. Добро утро. Вчера бяха обявени мерки от здравния министър, които са в новата вече епидемиологична обстановка. Консултирани ли са тези мерки с вас? Защото там има изключително нелогични неща. И така и не разбрахме, като например да не сядаме на пейки, но да сядаме на възглавници в заведенията. И така и не разбрахме КПП-тата остават ли или не. КПП-тата от 6 май не са факт. Нали не са факт? Да не би да бъркам. Няма КПП-та, извинявайте. Значи на места, където вие визирате, това е в Ямбол, предполагам. Къде? В Ямбол, предполагам, и то е за ограничено място. Не ми е известен този факт, наистина. Добре. Остават или не, т.е. не остават. Кажете, консултирани ли са другите мерки с вас? Например, как влиза един чужденец да почива тук, стои 14 дни под карантина и след това отива да почива. Колко е отпуската му? Този процес, това не е едностранен процес, който е в България. И това касае взаимни договорености, особено в страни в региона. И това е една от препоръките на Европейската комисия. Сутринта на сутрешното ни заседание стана дума, нали, за точно по тези мерки. И премиера инициира разговори с държавници от региона за въвеждане на реципрочни мерки, което е препоръката на Европейската комисия до издаването на някакви общи европейски мерки. Но това е извън компетенциите на щаба. Аз само предавам нещо, което е извън компетенциите на щаба. Разбира се, когато ставаше въпрос, задаваха ми скоро един такъв въпрос, че в Австрия е въведено влизането и се прави тест, нали, на PCR тест. Само че PCR теста не заменя карантината, по принцип, по същество, защото ние имаме редица случаи, особено доктор Пенчев редовно ни сигнализира за това, за хора, които са влезли от чужбина, 14-дневна карантина и към 10-я ден ние установяваме, че те са болни. Имаме и такива случаи, в които те са тествани още първоначално, поради някакви неща. Те са си се тествали някъде. И след това се доказва заболяването в много по-късен етап.
Всъщност това е два месеца и нещо говорим на тази тема. Наистина PCR тестовете и каквито и да било тестове не могат да заменят най-силното оръжие срещу тази епидемия. Това е карантинните мерки. Добро утро, генерал Мутачийски, Станислав Балабанов от телевизия 7-8. Имах повече въпроси, но щом ще се ограничим до един, ще задам един въпрос. Надявам се да ми отговорите. Световната здравна организация твърди в един от докладите си, че пациенти с положителна проба за коронавирус, които обаче са починали вследствие на определена причина, свързана с, цитирам, травма, инфаркт или инсулт, не трябва да се обявяват за починали от коронавирус. Имахме такива примери у нас. Защо ги обявихте като жертви на коронавируса? Тук сме имали един случай, който е с преживяна травма преди 6 месеца. Разбирате, че това не е травма. И ще ви кажа даже за кой болен е. 36 годишен в Света Ана. Да. С трахеостома беше момчето. По една случайност е на мои близки, близко момче и не се касае за смърт от травмата. Аз ще ви дам друг пример, свързан с починал от коронавирус. 40 годишен мъж, сърцето му спира в Пирогов с положителна проба за коронавирус от 1 април 2020. И като допълнение, само да продължа, извинете, като допълнение, тогава как ще коментирате думите и на доцент Мангаров, който е специалист по вирусология, миналия ден каза, че всъщност в страната ни няма нито един починал директно от коронавирус и всички жертви са вследствие на други много по-тежки и съпътстващи заболявания. Искам да ви попитам, манипулативно ли е това твърдение на доцент Мангаров? Благодаря. Изказвам дълбокото си уважение и моето съболезнование към близките на всички починали в резултат на коронавирус. И мисля, че с това приключвам коментара на това нещо. Има множество пациенти, наистина те са болшинството от пациентите, които имат придружаващи заболявания. В България е една от страните, която има над 800 000, които са със сърдечно-съдови заболявания. Самия аз съм хипертоник от 12 години. Разбира се, никой не знае съдбата си, може още при излизане да ми се случи нещо и без коронавирус. Но винаги медицината се е борила за живота на всеки един пациент, независимо с какви придружаващи заболявания. И че постигнати са уникални резултати в продължителността на живота, айде, ако не е в български мащаб, въпреки че мисля, че имаме и с какво да се похвалим тук, и в световен мащаб. Тези хора живеят все по-дълго в света. Все по-дълго. И то заради това, защото имат добра медицинска грижа и не са имали среща с коронавирус. За съжаление, тези хора, моля ви, вие ми зададохте въпроса, не ви прекъснах, сега не ме прекъсвайте и вие. За съжаление, тези хора, дори и в 40 и някоя годишната си възраст, се срещнаха с коронавирус и той индуцира тяхната смърт, която можеше да не настъпи в близките 10 години. Никой в момента не може да бъде сигурен точно колко време биха живяли тези болни. Моята теза е, че тези болни можеха да изкарат и с години. И че непосредствената връзка със срещата им с вируса, защото те боледуват тежко. Ние имаме конкретни наблюдения и това е... Всеки, който не вярва да заповяда, лично ще му съдействам да бъде 3 дена доброволец в ВМА. 3 дена. Няма нужда даже да върши работа. Нека да стои да наблюдава как боледуват тези болни. Те боледуват продължително, боледуват тежко и не могат да преодолеят с своите хронични заболявания, не могат да преодолеят всичките неща, които им се стоварва благодарение на коронавирус инфекцията. Не ми отговаряте за доцент Мангаров обаче. Не, казах, че няма да коментирам. Изказах съболезнования на всички починали, защото това е гавра с паметта на тези хора.
и с техните близки. Няма да правя коментар наистина, ще ме извините. Митко Панев, Дарик Радио, здравейте. Мога ли да задам няколко въпроса? Така на първо, окей, един въпрос. Така на първо място, някак много бързо сякаш отпаднаха мерките всички наведнъж. Дали щаба е препоръчал подобно бързо отпадане? И също така Европейската комисия е против 14-дневна за отпадането на 14-дневна карантина. Здравният министър е против отпадането. Каква е тезата на щаба за или против 14-дневна карантина за пътуващите към чужбина или идващите от други страни? Всъщност Европейската комисия не е против 14-дневната карантина, а Европейската комисия препоръчва реципрочни мерки, опитвам се да цитирам точно. И точно това препоръчва, което нашия премиер инициира в момента. Разговори в регионален мащаб за точно тези мерки. И другото нещо, което препоръчва Европейската комисия, е да се водят такива разговори между държави с еднакви противоепидемиологични мерки и еднакви епидемиологични състояния. Опитах се наистина да бъда точен в цитата си. Господин генерал, едно допълнение от Марица към въпроса, към вашия отговор, извинявам се. Това значи ли, че скоро може да очакваме падане на карантинните мерки 14 дни, конкретно с Гърция, Турция, Румъния? И държите ли на вашата теза, която изразихте преди няколко дни, само за автомобилен туризъм през това лято? Тоест да си ходим на море с колата, независимо в коя държава, тъй като самолета няма контрол, това е ясно. Благодаря. В момента активно се работи за изработване на правила с самолетния туризъм. Има един много важен детайл, който ми направи впечатление вчера и беше споменат за първи път. Климатичните инсталации на самолетите да бъдат пригодени както са болничните климатични инсталации. Това значи, понеже там се върти въздуха и частично се обменя, да бъдат с HEPA филтри. Това значи да бъдат горе-долу идентични с болничните климатични инсталации. Това изисква и някакви капиталовложения, предполагам. Аз само ви казвам един детайл, който ми направи много силно впечатление. Той беше споменат, ей така, между другото. Обаче това е много важен детайл. Другото е, че направи ми впечатление, че не се препоръчва да има шахматно разпределение на пътниците и така нататък. Но тези правила все още не са изработени. За да има такъв вид туризъм, което също все пак да... Това не е работа на щаба. Просто коментар на вашия въпрос. Трябва наистина да има ясно правила от Европейската комисия с ясни предписания в епидемиологичните мерки. Докато не бъдат изяснени, естествено е, че автомобилният туризъм остава като че ли приоритетен. Отговорих ли на въпроса? Не мога да отговоря на този въпрос. Има планиран протест за днес. Какви са вашите препоръки, Митко Панев, Дарик Радио, в случай, че наистина се струпат повече хора? Планиране за днес протест... В случай, че събере повече хора, какви са препоръките ви? За първи път чувам, че ще има протест. И плюс това, този протест със сигурност не е срещу щаба. Не, аз говоря от епидемиологични. За сега все още няма такъв протест и затова не бих взел отношение по този въпрос. Но има ясно разписани правила, нали, че не могат да бъдат струпване на хора. Ще отговоря принципно, а не към протеста. Нали, това да не държа на това уточнение. Така че има си органи, които да проследяват как ще се върви, дали към струпване на хора или спазване на физическа дистанция, защото връщането, то не е връщане към живота. Всъщност това е новата нормалност. Нали. Никой не отпада, не говори за отпадане на физическата дистанция. Нали така? Дори това трябва да се затвърдява. И понеже имаше и такива въпроси, защо при двама души се обявиха мерките, пък защо сега при 2000 се охлават мерките?
Този въпрос не е особено издържан, защото като бяха двама души, никой не беше чувал за коронавирус, включително и те остават и още толкова неизвестни пред това заболяване. Всъщност неизвестните са повече от известните и към ден днешен, но тогава самите хора, ние нямахме никакви навици върху това какво да правим. Никакви навици. Сега вече и най-малките деца знаят, че трябва да си мият ръцете, че не трябва безразборно да пипат, че не трябва да си пипат, да си бъркат в устата, като са навън, че не трябва да се прегръщат, гушкат това, което всички са обичали да правят, нали? Че трябва да спазват известно разстояние хората. И те наистина в повечето случаи го спазват. И това е изискваше време. Това изискваше време. Да не говорим, че това време, което беше спечелено, и където основните цели на тези карантинни мероприятия, според мен, са изпълнени, и според нас въобще в щаба, са изпълнени почти на 100%, а именно ниска заболеваемост, укрепване на болниците, обучение на персонала, изработване на терапевтични и всякакви други схеми. Това се постигна. И ние имаме невероятния късмет да все пак да работим с съзнателни хора, и пак ще използвам възможността да благодаря на всички наши съграждани и сънародници, които разбраха, прозряха, видяха каква опасност се задава, бяха адекватни в спазването на тези мерки, и това беше причината да се изпълнат всички цели, които бяха поставени на карантинните условия. Малко разширих отговора, извинявам се. Извинете, решението да се възстановят трансплантациите беше ли консултирано с щаба, защото вие имахте много аргументи против? Категорично да. Един въпрос, нали? Или имате да го... Да, искам да продължа. И как всъщност ще се гарантира безопасността на реципиентите в тази обстановка? Това беше един много тежък въпрос, защото при трансплантираните болни е изключително тежък момента за опазването от инфекции. Повечето от нашите трансплантирани болни са загинали, които са загинали от... Говоря за Военно-медицинска академия, знаете, че тя е един от най-големите центрове за чернодробна трансплантация. Загинаха от инфекции в следоперативния период. В период около един месец след трансплантацията. Защо? Защото те са подложени на имуносупресивна терапия, т.е. Mm-hmm. да се потисне имунитета, естествено, за да не се отхвърли органа, независимо какви условия се спазват по съвпадение на кръвно-групова принадлежност и така нататък, това не отменя имуносупресивната терапия. Това поставя повишени изисквания към този процес в условията на COVID-епидемия. И затова въпросът беше да се разработат алгоритми, които да дават максимална сигурност. Никога няма да кажа 100% сигурност. Всъщност, някой може ли да го заяви това нещо? Това е абсолютно... Значи, че не си разбира от работата. Поне тази работа със сигурност я разбирам. От 11 години се занимавам с чернодробни трансплантации. Да. Изработен е протокола, който ние сме използвали за сламка, ако мога така да кажа, френските протоколи и немските протоколи, както и в Съединените щати. Използвахме и нашите познанства с едни от най-изтъкнатите трансплантатори в Европа, какъвто е и професор Оливие Собран. Така че изработени са тези протоколи, предложени са от експертния съвет по трансплантация на Министерство на здравеопазването. Аз самия съм участвал в изработването на този протокол.
като пряко засегнат в дейността, не в качеството си на щаба. И последния разговор, който беше преди издаването на заповедта, беше с министъра и замминистър Жени Начева по този въпрос. И така се достигна до разрешаване на трансплантационната дейност. Винаги има рискове. Това е при всяко охлабване на мерки, при разширяване на дейността, рисковете не отпадат. Но ние вече се научихме доста много неща за 2 месеца. Всъщност вече почти 3. Генерал Мотевчийски, добро утро. Виктор Дръмцезов, телевизия България On Air. Имам един въпрос. Той е от... Получаваме редица сигнали за това, че още първият пациент, който е при спешна помощ, когато и дойдат медиците, и ако е с висока температура, му казват автоматично ще бъде записан с COVID-19. И ако мога да допълня на колегата от 7-8 телевизията, 99 смъртни случая, с цялото ми уважение, всичките ли са с COVID-19? Чуват се теории за това, че на хора им се казва, трябва да ви запишем като смъртен случай COVID-19. С цялото ми уважение. Не знам дори защо го споменавате. Това са едни листовки, които се разпространяват в едни малцинствени групи. Не очаквах от вас дори да го зададете този въпрос, но благодаря ви, че го зададохте и това е последния въпрос. Първо, няма такива инструкции към болниците. Абсурд. Второ, няма такова отношение към болните. Да, наличието на температурно състояние води до повишено внимание в медиците, но не значи, че това е COVID-19. Редица заболявания са с температура. И това е, ако някъде се случва, с право пациентите и техните придружители имат право на протест и на изясняване на случая. Има цял един орган, който се казва медицински надзор. Това е органа, който прави проверките, свързани с неблагополучия в обслужването на пациенти. Благодаря ви, Лек. Професор Мотевчийски, казахте, че всеки ще може да зададе въпрос. Може ли последен въпрос с Българско национално радио? От вчера, последния ден, в който паднаха епидемичните мерки, се видя, че градските градини и Витушка са пълни с хора. Част от тях отговаряха, че не знаят, че не трябва да сядат на пейките. Не смятате ли за напред наредбите и заповедите на здравния министър да бъдат обнародвани в Държавен вестник, за да няма такива изказвания и коментари, защото знаем, когато е обявено в Държавен вестник и задължително. Един коментар. Държавен вестник, вие кога сте чели за последен път? Няма значение дали защото си прочел. Защото аз не съм чел от поне 2 години. Идеята е, че по закон значи са уведомени. Държавния вестник едва ли е най-доброто средство за уведомяване. В тези съвременни електронни времена всички заповеди се публикуват на сайта на Министерството на здравеопазването. А чрез вас те добиват изключителна популярност сред населението, за което още веднъж ви благодаря.